Добро утро, България, и от мен Жана. За начало на днешната ни среща ще ви направим свидетели на първите БГ хип-хоп награди, които се състояха буквално преди часове. Вижте. Въпреки че първите БГ хип-хоп награди започнаха с разногласия между организатори и участници, на самото награждаване вчера можехме да видим единствено усмивки и приятелско отношение. Грандиозно шоу, което събра всички R&B и хип-хоп изпълнители на една сцена. Видях хора от Бургас, Рап Нация, видях от Вара, Шамара, Лилша, после видях Вало Кита, DJ Дидо Ди, после видях Ендо, после видях от Бургас Фо, Добри момчета, Ходини, после видях Димчо, после видях хората от гетото, колумбиеца, абсолютно всички са тук, абсурд са тук, Лора Караджова. По червения килим минаха всички познати лица, заредени с добро настроение и развълнувани от предстоящата вечер. Много добре се чувствам, много се радвам, аз това казах преди малко, че това го приемам като събор, като една сбирка на всички, цялата хип-хоп култура, което е супер яко за мен, дори наградите не са чак толкова важни. Ангел и Моисей! Рангел и Дулсине, предполагам, че сега ще дойдат, таксито им е спукало гума минимум, за да максимум така нещо, да. Номиниран си в категория най-добър рапър. Какви очаквания имаш? Не знам, в смисъл не знае дори съм номиниран. Аз дойдох тук с топля, че беше много студено отвънка. Ако има да хапнем, да пинем, няма проблем, тук сме. Особено развълнуван бе и Бобо пред камерата на TV7. Се радвам, че участвам в едно такова историческо събитие. Въобще в българската музика не се е случило такова нещо, да има награди за определен стил музика. И се радваме за това. В смисъл, извоювахме си го. Имаше и такива, които изобщо не очакваха да получат награда, но пък това не им пречеше да се забавляват. Номинирани сте в категорията най-добра група. Да. Имате ли очаквания, че ще спечелите? Не. Защо? Нулеви. Защото победата не е най-важното. Ние сме единствените, които излезат, ще благодарят, че не са спечелили. Друго известно дуо, Ангел и Моисей, пристигна, но наполовина. Искам да те питам, твоята дуетна половинка Ангел Ковачев къде се намира? Наложи се да отсъства има си ангажименти просто. И сега ще обираш наградите сам? Ще ги обирам и за двамата. Вечерта беше открита с страхотни танци и разбира се с изпълнението на очарователната Сантра. Не мога да не дойда да ти взема интервю с твоята дуетна половинка. Как е настроението на първите БГ хип-хоп награди? Настроението е супер, много се кефа, много позитивен случай. Нека така да бъде, нека така да продължава тази готина енергия. Специалната гост-звезда Сиско излезе в компанията на красиви български танцорки. Емблематичната вечер завърши и отличените в различните категории са: за песен на годината бе избрана Дим да ме няма. Награда за най-добра колаборация взеха 100 кила и Лора Караджова. Пробивът на годината направи Бобо, а призът за най-добра група взеха Абсурд.